българския футбол за Лиам Купър. Ясно е, че очакванията към него са грандиозни, изключително високи. Бютучи. Лични действия на Асен Георгиев, който спря косовара. След това вече Годин Куялипо. Да отстрани. Тези срещи и осми на финалите от турнира за Купата на България са предвидени за периода 13-16 декември, така че до тогава тимовете ще могат да се концентрират изцяло върху своите амбиции, своите планове и своите ангажименти от FBet League. Са много чести случаите от началото на сезона, в които Октавио започваше като титуляр. Сега обаче стартира от първата минута във втори пореден двубой. Шопов преодоля шпагата на Асен Георгиев и намери начин да центрира твърде силно за Годин Куялипо, да не говорите. Предимно тогава, когато ЦСКА 1948 се стреми да атакува, го прави през левия фланг и Радослав Кирилов. Куялипо сега и той получава шанс да се надиграва един на един с Асен Георгиев. Успя да преодолее бранителя, не обаче и на места на Алекс Божев. Не бе особено трудна реакцията на стража. Шопов от Пищевич. Моментално подаване за Годин Куялипо, който в случай успя да се измъкне от Асен Георгиев. Възможност за Куялипо, възможност за ЦСКА. Резултатът е изравнен. 15 минути след като станахме свидетели на автогол от Лиам Купър, Годин Куялипо. Бютучи спрямо от Пищевич. Карясо обратно на крака, така че няма да се наложи играта да се забавя излишно. Грешка на Пищевич. Карясо. Паса е за Бютучи. Вион в атака. Куялипо. Торицов. Неточно. Бившия голмайстор на Черно море Шопов. Добра комбинация между Станислав Шопов и Годин Куялипо. Още една такава. Удар на Куялипо. Много сила, много мощно в това изпълнение. Отсъстваше обаче прецизността и точността. Касиано Бозон подцени ситуацията, поставен под напрежение от Джеймс Ето. Ето от ней моментално потърси Куялипо. Бютучи. Зимир Бютучи с удар. Теодор Иванов свърши необходимото, не само за да не позволи на Бютучи. Куялипо взе първата топка, втората пък бе спечелена от Джонатан Линцет. Вион. Впрочем, след аванса Скаршем за Куялипо. Тези последни няколко минути нагледно тези пространства в отбраната на домакините, за които стана дума още в началото на второто по време, че е много вероятно да ги има. И сега Асен Георгиев, който спря Куялипо с забележки към ще приеме на националния стадион Крумовград в още един двубой, в който пред червените ще има възможност също наглед удобен съперник да взема трите точки и това да позволи на тима да се изкачи в класирането. Тук сблъсък между Тобиас Хайнц и Теодор Иванов, който завършва с топка в ръцете на Алекс Божев. Отлично се справи с Емил Ценов. 3 на 2 сега в полза на ЦСКА. Може ли това да е момента, в който ЦСКА да реши спора? Уау, Скаршем прибра топката. Годин Куялипо може да завършва. Това ще бъде 3 на 1 и ЦСКА ще спечели двубоя. Гол във втори пореден двубой за ЦСКА в